Здравейте и добра среща, приятели! С виртуозно изпълнение на един от най-добрите кларинетисти започнахме днес. При нас най-новата си музика е Нешко Нешев и неговият оркестър Фолк Династия. Имаме си гости и от Северозапада, гостувани фолклорна студия Северняци с прекрасни танци и хора, водени от хореографа Ерик Петров. Тук е и професионален фолклорен ансамбъл Български ритми, а сега продължаваме с огнената музика на Нешко Нешев. Нешко Нешев и Фолк Династия отново гости в Иденашенската музика. При мен обаче за разговора, освен Нешко Нешев, е солистката Радост Райнова и Атанас Славов Мравчов. Добре дошли отново на всички, Нешко. Добре заварили. Винаги се радваме, когато гостуваш, защото винаги идваш с нещо ново, нещо различно. Пословично, творчески, неспокоен човек си ти. Нали така?
По принцип да и не. Аз искам да благодаря на вашия екип, да благодаря на режисьора, на моя приятел Шарков. Едно страхотно предаване смятам, че ще се получи, защото с хубавата музика всичко хубаво се постига в този живот. Така е. Музиката е най-важна. Тя прави блясъка на това предаване. Всички ние с нашия професионализъм надяваме се да допринасяме да се получи най-новото около теб. Ти отново си в нашинската музика с нова музика, с интересни неща. Какво те провокира? Кажи ми направо, какво те провокира да направиш нова музика? Мен, около мен всичко мен ме провоки. Ми прави така да мога да създавам и да правя музика. При мен миналата година и тази година, която са, нали, вече сме новата година, се оказа много добра. Направих един страхотен запис Царицата на мама. Защо е Царицата на мама? Защото тя е това хоро е кръстено на моята внучка, на една красива принцеса. Наистина тя е като царица, Хиранурката. Моята внучка, малката, която е на 3 годинки, е кръстено хорото на нея, Царицата на мама. Тоест, всяко нещо те провокира. Ти почти за всичко можеш да направиш музика, вярвам. Интересно ми обаче, Радост, да ми кажеш теб какво те провокира да създаваш песни, защото днес ние ще чуем твое изпълнение с твоя авторска музика и текст. Разбира се, аранжиментите са на музикантите. Да. Теб какво те провокира да направиш една песен? Тъжни, весели събития, кое? Мен ме провокират лично изживяни моменти от моя живот, в личен план, емоции. И така пресъздавам текста и с текста ми идва и мелодията. Консултираш ли се с колегите за това дали е подходящ текст, дали е хубава мелодията, нанасят някакви корекциите? Разбира се, нали, съветвам се с тях, нали, все пак са по-големи и аз се слушам в тях, имам респект, така трябва да е. Лесно ли се работи с такива големи музиканти? Ами, не е много лесно, но не е много трудно. Нито лесно, нито трудно. Да. Лесно, защото те са много големи професионалисти, трудно, защото нивото е високо, изискванията са големи, нали така? Така е. Мравчо, кажи ми обаче ти, като човек, който е, хайде да го кажем, като дясната ръка на Нешко. Не ли така, може да се каже. Кое е най-завладяващото от неговия темперамент и характер да провокира всички вие, останалите музиканти, наистина да се вплитате в неговата музика по един добър начин, нали така? Ами, според мен това е това да се апдейтва, нали, по-модерно използваме тази дума. Да. Винаги се апдейтва и като музика, и като сцена, и като състав от колеги, винаги покрай него има и млади хора. Към публиката, може би си има и постоянна публика, но той търси и нова публика. Това е моето впечатление от него, че не търси нещо постоянно, а, както каза ти, нещо различно, постоянно да има повод и така. Следите ли какво се случва днес в фолклора? Въпросът ми е към тримата. Кое ви притеснява и кое ви обнадеждава? Мен лично нищо не ме притеснява, защото откакто е създадена нашата държава България, народната музика си върви, слуша се навсякъде. В България ние това нещо от години наред го чувстваме. Особено тия близките години вече тя се популяризира още повече. Разбира се, медиите го правят. Разбира се, благодарение на вас. От вас тръгна цялата работа, нали? Но българската музика винаги е била харесана, защото тя е нашата визитна картичка. Тя е нашата музика, знаете ли? Тя е нашата музика. Така е. Няма как да ни се харесва. И другото нещо... Трябва още повече да се поднася повече народна музика за хората, защото, повярвайте ми, имал съм случаи, когато съм бил на участие и съм бил на концертните подиуми, идвали се хора при мене и са ми казвали, Нешко, ние живеем и с вашата българска музика. Ние живеем, просто вие ни давате стимул в живота. Има много добри музиканти в България, знаете ли? Знаете ли, че има страхотни млади изпълнители? Стига вие да ги търсите на място и там, където трябва. И да бъдат на тази сцена. Не да покажем тези, които не могат,
да покажем тези, които са създадени да могат. Стремим се, стараем се, дано да успяваме. Вие сте тези обаче, които ще ни подсказвате. Защото не ми се обиждат, разбира се, аз не искам срещате да... на сцената, чуваш, виждаш някой, който е стойностен, качествен, кадърен. Но, нали, да не ми се обиждат някои други, които наши колеги, но всеки трябва да си знае местото. Както викаше един наш приятел, всяка жаба да си знае гьола. Така е. Добре, приемам. Приемам всичките тези съвети. Аз ви благодаря. Предлагам да спрем с приказките, защото музиката е най-важната. Тя показва вашите сърца, вашите чувства и вашите емоции. Продължаваме с изпълнение на Радост Райнова, Моми на вярност. Музиката и текста са нейни, а аранжиментът, разбира се, е на Нешко Нешев и Фолк Династия. Богаташка фамилия. Само Нешко Нешев знае защо е нарекал така следващото си изпълнение. Слушаме.
Сега още една песен на солистката на фолк династия Нешко Нешев, Радост Трайнова. Песента се нарича Я помълчете. Сърце ми се къса, не ръката птица облита, сълзи кат роса и го се скрива. Любов като пролет разцъфва, щом слънце е ясно, пак я огрее. Музиката на Нешко Нешев е огнена, игрива, провокативна. Може би и затова следващото изпълнение е наречено Игра в огъня. Нешко Нешев и фолк династия. Thank you.
Сега в студиото ни ще се развихрят танците с първото изпълнение на вторите гости в днешното издание на Ида Нашенската музика, фолклорна студия Северняци. Ще видим Празник край реката. Музиката е на Генчо Генчев, а хореографията на Ерик Петров. Фолклорна студия Северняци и нейният хореограф и ръководител Ерик Петров, студиото ни Нашенската музика. Добре дошли отново. Прекрасни танци, прекрасна хореография и много наистина млади хора, обединени във вашата фолклорна студия. Разкажете за нейната история. Колко години вече Северняци радват почитателите на красивите танци от Северозапада и не само? Вече тази година ще направим 11 години от създаването на студията. Започнахме няколко човека, любители, мои приятели, които се запалиха и се включиха в студията и започнахме да работим. От 10 човека вече на сцена през годините излизаме около 90. В началото започнахме само с северняци, разбира се. След това деца
Имам в момента три групи деца, три възрастови групи и любители, които танцуват български народни хора. Това е работилницата за народни хора, северняци. През тези години доста работа имаше. Работихме усилено, за да можем да покажем, че ние можем. И го доказахме през годините. А ни обедини любовта към българския фолклор, любовта към танца, любовта към българската народна музика. И така вече 10 години радваме нашите почитатели, предимно в България, но много пътуваме и в чужбина, по покана. Вие вече сте наистина утвърдена формация и си имате своята публика, хората, които ви търсят, които искат да се докоснат до това, което правите. И това е чудесно. Кажете, танцовия фолклор на Северо-Западна България си има своите особености, нюанси, красота, специфика. Това ли е посоката на вашата работа? Тези танци, този фолклор или нещо друго, не само? Целият български фолклор е много добър от всички краища. Ние си обичаме и най-ни пасва родния фолклор от Северо-Западна България, специфичен за нас, много интересни хора, много интересни неща, а и много добра музика имаме. И моите танци, разработки, са именно върху фолклорната основа. В всичките ми танци се преплитат съвремие и автентика. Разработваме тези автентични хора, за да могат да стигнат до публиката. Може, в танците може да видите и батут, жикина, ганкино, елено моме, всички хора, които се играят от видинския край. Отмина ли тази мода и този бум на спонтанния интерес към българския танц? Клубовете или все още? Мисля, че не е отминал. Не. Все още продължават да се създават клубове, все още залите на колегите са пълни. Аз мога да се похваля, че за Видин едно 90-100 човека в състава не са никак малко, говоря за Видин. За радост колегите имат много повече хора, но за рамките на града ни това е... За рамките на Видин е даже доста. Доста. Това са и няколко вече поколения, 11 години, които са преминали през северняци. Да, традиция в тази посока. Добре, какво кара един млад човек да се заинтересува, така да прояви интерес към стария танц и спонтанно да започне да танцува? При мен започват от много малки, най-малките танцори са ми 4 годишни, които не разбират нищо от български фолклор, нали? Реално погледнато. Но тук вече е ролята и на родителя, който трябва да насочи детето, и много от тези деца родителите са ги насочили лекичко, внимателно, без да е насила, и в последствие се изгражда и таланта, и любовта към музиката, към танца. За да могат до най-възрастния мил на 50-50 няколко години. Така че върват нещата нагоре. Освен че сте студия за танци, вие сте и школа, защото идват съвсем малки деца, както казахте. Да. Те се учат не само как се танцува, и това са знания. Фолклора е знание, това е традицията, това е идентичността, много ценни неща. Изобщо се формира, мисля, едно прекрасно отношение към миналото, към българската традиция, към българския фолклор. Да, и това го видях аз миналата година на един прекрасен концерт, който направихте в памет на Генчо Генчев. Това беше и повода да сте тук. Прекрасни танци на няколко поколения и ваша публика, която е най-ценна. Да, наистина. С деца да работиш не е лесно. Виждам. Трудно и отговорно, но и много приятно. Още от малки трябва да ги закърмиме с любовта към българския фолклор, да им създадем навици за работа в колектив,
за да може, когато вече поразнат, да се изградят като наистина като личности. Благодаря ви, пожелавам ви този дух и това дразновение на северняци да ги има. Имате много още успехи, красиви танци сега. Още един ваш танц. Благодаря. Благодаря. Изпълнение. Хореографът Ерик Петров ще ни покаже, че черпи от извора на Северозапада, защото работилница за народни хора северняци ще ни изпълни батута.
Уважаеми зрители, днешното издание на Идънашенската музика ще завърши с един прекрасен танц на фолклорна студия Северняци по Мегданите. Музиката е на Генчо Генчев, хореографията на Ерик Петров. Довиждане до следващата събота.